Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем един отвратително гаден паркур. В интерес на истината за мен не представлява кой знае колко голяма трудност, но все пак си беше предизвикателство. А вие, ако искате още подобни видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, искам да ви напомня, че днес от 20:00 ще съм нажива в Facebook страницата ми, към която линките може да открите долу в описанието. И също така до края на месеца може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG, след което те ще бъдат заменени с нови. И още нещо, което със сигурност ви интересува, скоро ще правя подобрения по компютъра си и съм качил едно кратко видео в Дискорда ми. Така че, ако искате да разберете малко повече, може да се включите към Дискорд сервера ми, напълно безплатно е, а линк към него може да откриете долу в описанието също. И сега вече ви оставям с видеото. Приятно гледане! Батярар! Така, да го видим колко е трудно това нещо. Добре, без блъскане! Аз какво казах, ама... Да. Какво случи, бе? Отскочих. Добре! Време е да загряваме нервите, защото тук са... Ако Васиме качи още веднъж два пъти на стори да наричаш на 500 фолуара в Инстаграм, ще му купа два дни. Аз качих се! Аз ще кача. Така! Да, той вече застоя TikTok. Още 50 фолуара между ти. Аз ще кача, не се преценя, аз знаеш колко много събрах. Оле-ле, на това нещо съм си трошил клавиатурата по принцип. Айде оп. Айде бе, бате, това отскача! С басата майче няма да стане. Или? Абе, може и да стане. Хора, готови ли сте ви победя, бе? Мале, той чекпоинт е на майната си. Пишете си последния победител. Че сега, какво? То ще е много тъжно. Човек, той е най-то. Добре, само аз останах. Това е, защото много се правиш на добър. Кой се прави на добър, бе? Олей! Не, как ще падна от мотора, бе? Добър! Що се прави? Майко! Сигур! Майко! Ах, бъде, ще съм стал, бе! Бра, защо тръжи? Не! Абе, как ще падна от мотора, бе, маняк! Ангел е тъжен, това е добре! Не! Ох, майко, още ли има, бе? Падам от мотора, човек! И това сега как да стане? Не! Къде трябва съм аз, бе? Не, бро, как го направя, човек? Тук ли трябва съм? Не, не знам. Аз още не мога ми да пробвам. А, стигна, брат. Да. Читър? Хакер? Читър, ти бавно ги минаваш. Какво бавно, я погледни, аз не мога, скоча си нещо. Чит! А, Хекса няма да го... Не, няма да му позволя, никога. Виж, аз стоям на... А, това е на рампи ли, бе? Изи. Ванката го читна! Не, не можах, не можах. Аз без искам между другото от вах там горе. Без искам. Ама то там, този път не води до никъде. Здравей, Ванка. Не, бе, брато. Ай, бъркай му още веднъж. Стой. Не на тебе, бе, фро. На Ванката го бъде. Какво? Какво тос? Айде, бе. What? Умрях, защото ударих стената. Бе, още... Ви, тук ли се стъгна, бе, бате? Да, брат. Да, аз да те видим, брат. Майко... Бе, бавно не може се минава, той се минава бързо. Да, бе, да. Баре... Айде да те видим, бе, стена. Чакай сега... А, моля! Добре. Ама, викаш, ще вие тук ли сте стъкнати? Не, седи малко, стей. О, о! Не! Така? What? Ама, долу ли трябва да падне или горе? Не знам. Майче долу. Аз падам долу си. Добре! Благодаря за 50-те звездички. Аз паднах долу си, спавах. Долу викаш тре? Да. Дали? Да, защото тото е просто направено като прегради да ни го читваш. Абе, ти лут ли си, ти нямаш засилка там, бе. Бре. Това засилка ти трябва пак на тебе. Може да зарежда по един час. Абе, брато, то това. Долу, а? Аз дори не виждам чекпоинта къде е. Така мисля... А, аз видях какво се прави. И къде е? Горе, долу? Горе. Ми, виж сега. Горе или долу? Долу ти казах, бе, брат.
Аре бе, какво зарежда? Оооо, това тука е много гадно. Добре. Добро утро. Браво, направи го. Алекс, благодаря ти за още 50-те звездички. Ангеле, давай. Ангеле, ей! What? Как обрах, бе? Ясно, да, виждаш ли? Ама иначе викате, че е лесно. Ма лесно е, брат. Съсредоточавам се. Ама аз не мога да се засиля толкова, не знам защо. А Васили, Васили, това минава ли го е? А, той е първи, ясно. Той е тук от всеки път, аз какво питам? Не, о! Мърдам, ще. Да. Ти колко такива лупинга е? Не, два май. И всяка и трябва да... Банка! Що мираме, брат? Падна? Опа, абсолютна чакай. Тишина за мене, брат. Чекпоинт е някъде от... Брат... О! Кво трябва да направя сега? Чакай, Емпо. Чакай, Сашко. Мри. Ага. Това трябва да направиш. Олеле. Добре, как го минаваш, бе, брат? Умрях. Как го минава? Аз нямам толкова за спука, брат. И аз? Не, аз имам засилка, ама умрях. Ще не, аз нямам, брат, аз не мога да разбера как го минавате това. Не го минаваме. Не го минаваме просто. Това трябва на... Майко! Добре, а, окей. Okay. Назад. Ето пак. Не трябва да се жувам просто, брат. Не ми стига засилката! Защо умирам? Умри! Така би трябвало той да стане. Абе след това го е минал. Добре! То всички го минаха, май. Не. Ба след това как си минава, бе? Ахахахаха. О, така ли ще бъдем пи***? Ми ще бъдам, да. Еми ще бъдам, да. Тактически е мой. Мале за момент Емпиона ми бъгна и караше назад, брат, ръцете му бяха разперени. Ами аз умрях заради той. Бле, защо ме измъчвате сега? Да, защо не мъчвате? Това? Това е нещо, той е тежка телесна. Айде взе го! Не вие накарам. Тежка... Човек, защо просто героя ми като се жуни едва едва умира. Аз дам футър на напред така, брат. То не го взех обаче, нищо, сега ще го взем. Вие ако видите, аз още къде съм. Надъх, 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 надъх. Да мън се натъхах, че го бия, брат. И това не мога. Ехе, той ни бали много назад. Вижте, брато. Тъпите ви мотори. Изи. Да, има сега един мотор на рампата. Как да мина? Чай, Сана, къде сме? А? Манаса. Айде бе, бате! Минавам, защото знам. Защо падна? Не, ударих се бе, брат! Е, това ще го изчакам. Мале! А, моля! Няма засилката. Е, едвам се удари, брат. Това трябва на газ да го мина. Добре. Супер, давам вече не мога. Айде бе! Не! Не ми стигна за силк! О, бе, защо бе? О, брат, чак ми се дойдат. Yes! Брат, защо си? Какво? А тя когато ме догосне винаги умирам. Това винаги съм го мразел. Това винаги съм го мразел. Абе, имам един въпрос. И то е? Защото от бат, от нормалното бати от РР? РР е по-бързо. Дали? Да. Май, така? Бегай, бе! Бегиш ми се като... като комет е Сари комет. Та, не ми стигна да се бля! Мале, тука толкова го бях бутнал долу! И аз направих го. Не, аз нямам да видя как се направи това. Той са с лупинга ли, бе? Тук сме. Охо, аз съм пред финиша почти. Стига бе, земна бе. Аз съм долу в рото, брат. Зад него, съвсем малко. Това го минах от първия път. Чихо.
Фак! Лере, щях да бусна някой без да искам тука! Мале, щях да те изсипя, ако ме беше свободен. Знаеш как ми минава, че? И това пише, че е за половин час предизвикателство. Да. А, ни само 13 минути се мучим на 5 чекпоинта. Аз затова казвам, предпочитам мотори пред коли. Беби се... А, направи го! Не, то добре, че аз ти го показах. Не, че ще се чуиш как го минеш. Кое бе? Да, добре. Въобще не знае какво се прави. Въобще не знае какво се прави. Точно, ти видя от мене какво се прави. Не, напротив. Да, добре. Оле-ле, ти ги много мразя. Оле, брат, обалши! Много ме дразни героя, как умира, брат. Ей, тия са ми най-ужасните! Как ми за това за силката на пера? Бра, добре. Аз не съм те допасал, бе, брат. Аз може ми ти си се допираш в стената, брат. Аре, защо умирам? Аз не се удрям никъде. Изпотих се. Пате! Чай, защо кино ми умира така, бе, брат? Мамка му не виждам. Аз така да се откажа тук. Аз между другото разбрах героя, че когато си... А, просто уби банката, как? Как е възможно, бе, брат? Добре, това ще е адски гадно, ако не го направят първи път, че сам не ще рев. О, не, бате! Защо? А, да, а сега да! Защо финишът трябва да е такъв? Оооо, почнаха да ми избиват. Така. Кое, можеш ли те гледки ли? Да. Ти нямаш. Ти имаш? В принцип, да. Ей, човек! Финишай, бичес! Айде, дърпайте ме! Нищо не направиш, дърпай ми. Паднал е, човек. 19 минути, ей! Ще пиша за 30. Олеле, майко. Това май... леко бъгна. Ами хора, до тук ще приключвам с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по ни коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!